Дади, Васи ли те научи да се качваш на това? Хайде, мамо. Хайде, хоп, там. Давай, на къде? Ако искаш на другата страна сега. Дръжте здраво. Хубаво се хвани, хубаво. А, така, давай, давай, давай. Браво. Дръжте здраво. My son is too awesome, but he doesn't know how to do it. He just learned that last week. I was very surprised. Хайде, мамо. Да? Хайде на голямата пързалка. Давай, давай. Давай, мамо. Хайде на голямата пързалка. Хайде горе. Давай горе на голямата пързалка. Хайде, мамо. Давай на голямата пързалка. Давай горе. Хайде на голямата. Бързо, бързо. А, така. Давай, давай. Давай, давай, давай. Хайде горе. Хайде. Хоп, виж сега мама снима. Давай. Сядай. Хайде, мамо. Мама тука. А, така. Давай. Браво. Браво.